лятото на миналата година, защити публична дисертация по едноименна тема, както е заглавието, почти както е заглавието на книгата, която държите в ръцете си. Познавах го задочно, разбира се, с оглед на някои негови обществени изяви, поради което, нали, подхождайки към рецензията, която подготвих тогава, не мога да бъда обвинен, че съм бил необективен. Нали, подхождал съм така, както винаги, когато съм бил член на научно жури. Още тогава направих свой първоначален извод, че текста, който беше написал той под формата на дисертация, авторът Стефан Иванов, по-настоящен доктор по история от няколко месеца, всъщност е изключително своевременен. Може би малко позакъснял, но наистина тъкмо на време идва тази книга за широката аудитория. Защо го казвам това? Ами защото може би и ние юристите, които сме изследователи, доценти, професори, преподаватели в университети, а и не само в университети, сме малко в дълг, особено към младото поколение, по повод на малко по-големи такива криминологически обобщения за целият тоталитарен период от 44-та до 89-та година. Не се намери изследовател, а може би и ние като преподаватели не насочваме сполучливо и младите докторанти към подобни теми, да направят такова важно историческо обобщение. И се радвам, че Стефан Иванов, с помощта и на своя научен ръководител, разбира се, доцент Дечев, е постигнал такъв успех. Казвам го без преувеличение. Книгата е изключително важна, поучителна, изключително навременна. Разбира се, подбрани са 4 вида престъпления, които са обаче изключително типични, и това е до ден днешен, с оглед на критериите, с които боравят и съвременните науки, криминалистика и криминология. Това са убийствата, то умишлените убийства, кражбите, които са най-масовите престъпления до ден днешен, разбира се, така е по целия свят, грабежите и изнасилванията. Той борави с една изключително широка изворова база, което е допълнително достройство на книгата, която е написал, архива на Вътрешното министерство. Когато правим извода, и Момчил го спомена, за тази носталгия, която се прокрадва и в медии, и в обикновени разговори, всеки от нас е участвал в такива разговори по времето на социализма, се дължи преди всичко на това, че данните, които Стефан е изнесъл в книгата си и в дисертацията си преди това, всъщност бяха недостъпни. Нали? Това е най-важната причина за това хората да не могат да правят свои информирани изводи за това какво е било състоянието на така наречената криминална престъпност по времето на социализма. И Стефан Иванов е успял да изведе най-важната статистика, боравяйки преди всичко с съкратените фондове на Вътрешното министерство. Впрочем, като заместник министър на вътрешните работи отговарях за архива на МВР 4 години, това е 2009-2013 година, и предадохме историческия полицейски архив на Държавна агенция архиви, но и над 1 милион и 100 хиляди архивни единици предадохме и на комисията по досиетата. Това беше ежедневен труд. Тук виждам част от хората, които тогава бяха ръководители на дирекция информация и архив в МВР. Именно с такава цел преди всичко се направиха тези важни институционални усилия. Не просто комисията по досиетата да се изпълнява тази важна обществена роля, периодично да информира обществеността за това дали определена публична личност е била секретен сътрудник или служител на държавна сигурност, най-широк смисъл на думата, но преди всичко изследователите по лични или служебни причини да боравят с този изключителен архивен фонд, какъвто е в комисията по досиетата. Така че това са двата основни извора и фонда, които е ползвал Стефан Иванов. Аз мисля, че статистиката не може да бъде оспорена. До ден днешен има такъв спор и във Вътрешното министерство по темите разкриваемост на престъпления, скрита престъпност, нерегистрирана престъпност. Темата с полицейска статистика, преди това милиционерска статистика, е необхватна. Не е необходимо тук да навлизам до някакви дребни детайли, но така или иначе по-голямата част от статистическите данни, които ползват той, са необорими. И аз даже ще спомена само няколко цифри, без да е необходимо да преразказвам книгата, защото това ми направи много силно впечатление. Регистрирани кражби. Говоря за регистрирани кражби. 45-та година, 15 548.
89-та 32577. Това са регистрираните кражби в системата на МВР, официалната статистика на българската милиция до 89-та година. Грабежи 49-та година 84, 89-та 893. Това е много важен показател. Изнасилвания 53-та година 154, 89-та 419. За умишлените убийства няма нужда да споменавам. Те са общо взето една константна величина. Мисля, че между 150 и 200 годишно. И там разкриваността винаги във всички времена била висока над 95% до ден днешен. Друго голямо достоинство на книгата, което открих, че той се е спрял, така да се каже, на институционалния отговор от страна на вътрешното министерство като противодействие на така наречената криминална престъпност. Термина нека да не ви подвежда, доколкото знам и при формулирането на темата за дисертация имало спорове, криминални престъпления и криминална престъпност, той в увода го обяснил, малко означава дървено дърво. Но така и до ден днешен всъщност, оперативните работници в МВР до ден днешен, това го казвам и с елемент на самокритика, се делят на оперативни работници по криминална линия и оперативни работници по стопанска и по икономическа линия. Нали? Което трябва да се преодолее в един момент, ако се намери малко по-голяма реформаторска смелост, особено професионално ръководство на вътрешното министерство. Той се е спрял на институциите и реформите във вътрешното министерство през отделните десетилетия и ги е периодизирал много сполучливо. Разбира се, не е подминал такива важни реформи във вътрешното министерство, като статута на следствието. Една много важна година има. Под това време, 79-та, когато излиза указът за така нареченият единен следствен апарат, държавата тогава също се е стремяла да привлича за следователи. Това са били хора офицери от вътрешното министерство, макар че са били по държавна сигурност и по народна милиция, така хора, които са били така след първенците в юридическия факултет на Софийския университет. Не случайно, защото е трябвало да противодейства на тази по-конвенционална масова престъпност, криминална престъпност за целия този период. Много интересни тенденции откриваме в книгата по повод създаването на различни институти, и то във вътрешното министерство. Някои от тях съществуват до днес. Никака, чували сте, нали, за него. Националния институт за криминалистика и криминология. В момента той е Националния институт за криминалистика. Има няколко други специални научни институти във вътрешното министерство. Някои също съществуват до днес. Разбира се, в реформата във Висшата специална школа, сега Академия на МВР, в която също имам честа да преподавам почти 25 години. Не е подминато нищо. И преди да завърша, искам да отбележа още едно важно достоинство на книгата на Стефан Иванов, а именно статистиката по отношение на броя на секретните сътрудници, но по криминална линия. И нека да не се бъркаме с нещо друго. Говорим за секретни сътрудници по криминална линия на българската народна милиция до 89-та година. 65-та година те са били 2322-ма, 70-та 3675, 80-та са 8136, 87-та година секретните сътрудници по криминална линия в милицията са били 12637. Близо 13 000 секретни сътрудници, агентура на милицията, която е абсолютно задължителна във всички времена, когато се борим и с така наречените криминални престъпления. Колкото и да е условно това наименование, трудно ми е понякога да го кажа, защото разбирам вътрешното противоречие в термина, но до ден днешен това си стои като тематика и термини във вътрешното министерство. Това няма нищо общо, нали? Някой да не остане с погрешно впечатление с агентурата на държавна сигурност, която е десетки пъти по-голяма като количество. Наистина, в един момент, може би, около 200 000 са секретни сътрудници на държавна сигурност. В заключение искам още веднъж да поздравя автора и да изразя една надежда, дано той да даде примери за други изследователи. Има две теми според мен, които са изключително интересни и биха били много поучителни от днешна гледна точка, особено за малото поколение. Значи ние преподаваме на студенти с момчил, тук има много преподаватели сред нас, студентите ни са родени вече след 2000-та година, нали така? До неотдавна говорихме новата ни конституция, така аз вътрешно се бях възприел един водораздел 91-та година, само че вече нямаме студенти, които да са родени по това време. Всички са родени след 2000-та година.
тази тема им е леко отдалечена. Нашите студенти, нашите деца не са свикнали да четат дълги текстове. Всичко е сведено до кратки изречения, разбира се, визуален подход към получаване на информация. Обаче пък книгата на Стефан е много увлекателна, стилът е изключително четивен. Тя е наука, но в същото време и есеистика, която почива на достоверни научни данни. То това, което исках да кажа, но не си забравя мисълта, дано да се намери изследовател, който да напише подобна книга за икономическата престъпност в България периода 44-89 година. Не, че няма публикации, но точно по този начин на научни релси аз поне не съм чел сериозно научно изследване и това би било също изключителен принос и за науката, и за историята, и въобще за днешното ни време. Има една друга тема, според мен, която може да бъде много показателна и много поучителна и много интересна сама по себе си. Това е темата за така наречените съдебни грешки. Не говоря за политическото преследване на хора заради инакомислието си, а за съдебни грешки в собствен смисъл на думата.